Тази сутрин продължава. По време на целите реклами, признавам си, почти по време на целите новини си говорихме с Максим Ешкенази зад камерите. За мен е чест да се видим. Добро утро. Честити празници всички. Да, прекрасни. Всички ли празнуваш? Всичко празнувам аз. И много обичам празниците и всичките. От Коледа до Великден, до Пасха, до Ханука. Много обичам празници. Защо? Като повод да се съберем, да сме заедно с близките, с хората, които обичаме. Ами първо, че имаш време малко да рефлектираш над себе си, да си помислиш, да поискаш прошка, да се смириш. Друг път е защото да се събереш с семейството. По някой път те, моите празници минават в самолет, така че не е винаги добре, но е хубаво да, винаги е хубаво да си с роднини и близки. В самолет ли преминават по-често или в репетиции, защото предстои един концерт, който е в четвъртък? Четвъртък в 19 часа, зала България. Концерт, в който ще представим две нови произведения на българската публика с Софийска филхармония. Прекрасен концерт, който идват четирима саксофонисти от Германия. Това е нечувано. Да имаш четири саксофона на сцената, ще е забавно. Виждаме ги в този момент. Между джаза и класическата музика. Сигнум, да. Това е квартет Сигнум, идват от Германия, които са прекрасни инструменталисти. И както виждате, всички разновидности на саксофона ще са на сцената. Саксофона е един инструмент, който е взет много от джаза, използван, но не е измислен за джаз. Той е измислен за класическия репертуар, но навлиза в джаза, но ще имаме произведения, които са заимствани от джаза в концерта на... И аз, честно си кажа, доста се вълнувам за този концерт, защото не е репертуар, който често аз изпълнявам. Откъде ще намериш четири саксофониста обикновено да дойдат от някъде си, да изсвират нещо специфично. Така че вълнувам се, отутре почваме репетиции и съм се оплашил малко. А ще стигне ли времето за репетиции или няма други? Никога толкова времето за репетиции не стига, но ще е хубав концерта. Винаги, когато си бил при мен, говоря на ти, винаги си много усмихнат. Наистина ли си такъв и в живота през целия ден? Успяваш ли да бъдеш такъв? Ясно, че има моменти, когато не може човек винаги да е усмихнат. Опитвам се. Не винаги ми се получава. Има дни, в които съм, както се казва, гръмпи, такъв, заспал. Особено при смяна на времето ти е много трудно да си себе си. В обратната част на деня и боли всичко. Но това да си зареден с една конкретна енергия, тя да е по-скоро позитивна и да я излъчва изключително от мястото, където живееш, повече ли зависи? От хората, които те заобикалят ли? Ами мисля, че е някакъв фактор от всички зад и заедно, като съм при тебе, как да не ми е хубаво? Благодаря ти, дано да е така, да. Понеделник сутринта, ето ни на... Празник е светли понеделник. Светли понеделник, въобще хубави празници и е много хубаво, че съм си в България точно по това време. И хората така ги приемат. Между другото, ето виждаме, българите се насочват или към манастирите, или към семействата си. Опитват се наистина да измолят нещо по-добро. Но дали ни се случва по-добро? Ти виждаш ли го от по-далеч България? Вижда ли се по-добра с времето? На мене да. Значи на моите приятели, като говоря, тук винаги нещо не е в ред и може би така е. Но от моята дистанция, като се прибера тук, винаги даже и от двете, то винаги са двата края. Инфраструктура, нали, какво е материалната част и духовната част. И хората ми се виждат и по-вежливи. Хората спират на пешеходните пътеки. Станали са по-джентълмени хората на пътя, или така да го кажа, по-толерантни. Знам, че не ви изглежда, да, не но разликата с преди 5 години и 10 години сега е драстична от моя гледна точка. След това инфраструктурно има магистрали, ходи се навсякъде бързо, до Стара Загора отиваш за нула време. Миналата така седмица в четвъртък ходи до тракийските гробници над Казанлък. Беше толкова прекрасно и да видиш колко много история има България. Просто безкрайно. И остави ти историята. Ами, хората са били такиви майстори и са създали толкова хубави неща преди толкова време, че просто се чувстваш горд. Хубаво е, хубаво е. От всяква гледна точка, знам, че едно да си... Живеем тук и си мислим, че тънем в някаква собствена помия, колкото и те всички ми казват, ти си турист, не си емигрант, нали, като идваш в България. Да. Разликата е голяма.
Обаче вижда се разлика. Огром. Душата на хората, освен материалното, какво виждаш като промяна? Освен това джентълменското. Виждаш ли по-избистрени погледи дори? Или лица, които да търсят или да са насочени много повече към изкуството? Ами, определено нашите, само да кажа, че имаме и детски концерт на 23-ти, в който ще представим саксофона като инструмент на децата. На 23-ти зала България, сутрешен концерт. Аз виждам едно като възрождение на деца и родители, които ходят по концерти. И това за мен е голям кеф, да си кажа честно, и голяма гордост. И Маша Илиева миналата седмица, защото пък ние правим седмица на духа преди големите празници и преди това академик Карталов, който е директор на операта и балета, Софийската опера и балет, ни каза, че малките се връщат, че има хора, които водят децата си, може би наистина го правят умишлено, за да видят нещо друго, за да видят нещо по-различно и да ги възпитат, да ги форматират малко по-друго. За мен има ново възрождение на изкуствата. Театрите са пълни непрекъснато, концертните зали влизат все по-млади, малки деца, особено на детските концерти. Ето сега и радиото прави детски концерти. Няма оркестър в България, който да не прави детски концерти, което е прекрасно. Връщаме се, връщаме хората и като ги почнеш отрано. Аз гледам по себе си. От училище едно време ни водеха по музеи, нали? Да. Зимата за ръчичка, отиваш в историческия музей, каквото и да си малко, нали, завеяно дете тогава и така, нищо да не разбираш. Самия начин, в който влизаш в музея, ти искаш пак да дойдеш в него. Същото и с концертната зала. Самия факт, че ти отиваш някъде, виждаш нещо различно, колко остава в главата ти тогава, едно... Няма значение. Важно е след това няма да жеста. Няма да ти е чуждо, няма да си оплашен, няма да се страхуваш. Защото ние като хората се страхуваме, всички хора се страхуваме от различното. Нали? Това е най-големият ни проблем в живота. И затова колкото по им е хубаво на децата да идват на концерти, толкова по-добре за нас всичките. И така ли зад голямата вода там, така ли ги учат децата? Е, да. Там си има традиция. Почна от Ленард Бърнстайн, още 50-те години. Детски концерти има. Значи аз съм и минавали за една седмица, това коментирах с брат ми тук, дали сме минали еди колко с хиляди деца, ама там за една седмица ми минаваха 14 хиляди на концерти да минат. Значи имаме още какво да се развиваме, т.е. там и мащабът е друг, но искам всяко дете да се докосне до това изкуство по някакъв начин и да го обича. Добре. За концерта, който предстои, отново да кажем, че в четвъртък 20-ти от 19 часа. От 19 часа, зала България, Софийска филхармония, квартет Сигнум, саксофони, прекрасен концерт. Какво е усещането, и преди малко те попитах, когато денят е бил различен, настроението е различно, но ти трябва да си там и да предадеш тази енергия, която искаш да предадеш, тази, която си наумил да предадеш на публиката, да е една и съща всеки път, да е със същия заряд. Какво усилие изисква? Това е най-трудното нещо, може би, в музиката, защото ти първо си научаваш механичната част, партитурата или нотите. Обаче, ако имаш проблеми в къщи, ако си тъжен, ако нещо се е случило, което няма нищо общо с музиката, той е момент във влизане през, нали, като отворят вратата, изведнъж тая светлина, която излизаш. Той е момент на прекрачване, е много труден. И да застанеш на сцената и да имаш същата енергия е много трудна, но това исках да ти кажа, много помага самата музика, защото тя като почне, ти някакси забравяш за света около тебе. Второто нещо, публиката. Като е публиката, е там и тя иска ти да направиш нещо хубаво, ти нямаш начин. Тя енергията, която ти дава, не можеш да я отстоиш. Е същата, която се отблъсква след това и се връща при нея. Точно така. Така че труден е труден деня, като се качиш на тая сцена, ти си отдаден на музиката и това е живота ти. Добре. Твоето послание към хората, към българите в днешния ден? Повече музика, повече любов, здраве на всички и ходете по концерти. Ходете по концерти, но ходете да гледате и забележителностите на България, нещата, които остават в историята ни. Нещо, което спомена за тракийските гробници. Не знам дали си бил на едно конкретно място, за което ще говорим сега в следващите минути, а именно скален средновек.